знам, ще ми дадеш 1-0. Аз съм ги разбракла. Да, аз знам кой ще ми дадеш. 1-0, 0. 1, 2, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всеки видя, аз знам, че ти си видя, защото ти знаеш каква карта си видяла. Ти си първа. Седем. Взимай, защото ти ми даде най-слабите, аз знае. Аз се ги разбърках, видя пред мен, че ги разбърках. Ти като ги разбъркаш, лесно можеш да вземеш силните карти. Аз нямам силни карти. Има. 8. Знаем си. Не, аз ги разбърках пред теб, ти ги разбърках. Ама ти като разбъркаш, знаеш кои си искаш. Говори ти си ги взимаш. И даже и паднаха. И се разбъркаха още. Трябваше да затвориш очи. Затворих, но когато паднаха, аз как да ги събирам иначе? Затворни очи. Как? Ами просто ти я остави на пода и айва там ще ми даш и излизам от пода. Какъв проблема? Струваха 13 лева. Ами да не си ги взила. Да не си ги взимала. На, взимай всичките. Не. Да, взимай всичките. Само по едно. Взимай всичките. Само по едно. Само по едно може. Не можеш наведнъж. Мога. Не спи да се изнервяш. Можеш. Защото аз знам. Ти, като ке разбърка, знаеш. Взимаш. Не, чакай да се избереш число. Не. Не, взимай. Ще избереш 100. Няма 100. Има 100. Взимам 9. Знаеш. Ето, взимай и тази карта. Нямам. Нямам този цвят. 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 Така, сменям на червена. Трябва да взимаш. Взимай. 10. Много стрес. Ще ги плащаш. И ги отрежеш. 9. 6. 6. 6. Ти ще ме победиш. Ти имаш 10, нали? Сменям на цвета и това е числото 10. Знам. Смених цвета и смених числото. Нямаш жълто. Имам само петица. И за всичките карти. Сега имам една червена седмица и... Добре, сменяш. Еми аз смених на жълто, трябва да имаш такава карта. Или 10. Имам само 5. Ми, извини, карта. Добре. Тян. Не, ще си дам червена. Тая е карта. Не. Избирам 10. Това е 10. Това е десетка. Това е десетка. Мога да дам 2. Това е 10. Дам 3 и взимам твоите. Ма не можеш да даваш 3. Да, защото аз 5 дадох. Ма ти ми за всичките карти. Ще не се чувстваш 100. Ако има чертичка, значи е по-малко от някой. Не забравих да ти го кажа. Защото е минус, да. Айде взимай карта. Дос. Знаеш. Това е 4. Да, но това е минус. С 6. Ама аз трябваше да взема. Ти сложи 4. Ама твоето... Аз имах минус 6 и става 5. А 5 е по-голямо от 6.
Ето проблема. Да, ама 6 минус, значи трябва да дадеш 6 карти тук. Да. Уно спечелих. Не си, защото аз имам тази карта. Ама който първо я сложим. Добре, айде, взимай. Хора, това е най-лошото видео. Защото тя се изнерва много. Не ме карай да ти отдава един мръкав таблета. Няма да имаш таблет. Той не е тук. Само Да, аз мога да вляза и да го открадна и да го щупа. Добре, отивай. Ще го плащаш. Ти ще го плащаш, защото е твоя таблет. Да, че го плащаш, защото ти го щупи. Ти ще го плащаш. Ще го учиш, колкото го направил, той ще го... Знам, ти ще го плащаш, защото ти си го заслужаваш. Готово. Дай си... Дори не си ми го щупа. Да, защото не те ударих. Защото не те ударих тук. И дай ми ножицата, е моя. Не е моя. Не е твоя. Моя е. Е на магазина. Да, ама пак си е моя. Ако беше твой, щеше да е вкъщи. Магазина е мой. Не е твой, а е на майка ти. Майка ми е моя. Тя ме е родила. Всичко Твоя е. Майка ми... магазина не е твой. Той е на Поляна. Той седи тук на улицата. Значи се води, че е на това на мястото така. Не, мама и татко го са създали и са го купили. И всичко, което е на мама и на тате е мое. А това, което е мое и не е твое. Не е твое. Трябва да ги такомна. Аз си взех. Ще ги плащаш. Ти ще го плащаш! Ми ти ги от... Може да ги... Мога да те троша с таблета, ако искаш. Ми ти ще го шушупиш, аз съм много силна. Не е вярно, защото аз ще троша по лицето с таблета. Много ще ме Но ме изнервиш. Чао, хора! Стиля е най-лошия човек в света, който съм виждала пред очите.